Здравейте, аз съм Светла и в това видео ще ви покажа 3 предизвикателства и 3 въпроси. Нека да започнем. Първото предизвикателство е да изберем една приятелка, да извънна и да й кажем, че Мариана се счупи ръката на моя приятелка и ако звъна на Мариана, ще кажа, че Гюлин се счупи ръката, сега ще звъна на Гюлин. Така. Звъни. Извинявай, че не си дигна. Ядох хляб. Добре. Гюлин, знаеш ли какво стана с Мариана? Счупи си днес ръката. Какво стана? Мариана днес се счупи ръката. Добре. Само брат ми, чакай. Само на брат ми. Гюлин, да знаеш Само на брат. Чакай, майтап ти направих. Добре. Чао. Така. Май, не знам какво казва. Се питам да позвоня на Мариана. Не. Добре. Стана. Второто нещо, да седим секунди, си направи гримуки. Така, внесох един гланц на Елин, номер 50 и си донесох пак на Елин линката. Това е. И да се почнем. Сега пускам за 10 секунди. Не за 7. Грешка, защото така. Отворих си ги. Отворих това. Ето така. Ето. Съм готова, ще колко хубаво. Времето ми изтече. Ще колко хубав грим. Гримът е хубав, бе. Така, следващото предизвикателство е първото предизвикателство, което беше да се обадя на моята приятелка. Тя разбра, че направих сега, че снимам видео. Да. Сложил чехлата на баба си. Малко се разчупи. Те не са на баба. Тук бях стари. Ей, как съм? И следват трите въпроси. Първият въпрос е: кажи на колко си години, на 11 съм, играеш ли танци, да, обичаш ли да гледаш телевизия? Да. Имам 3 дата и 3 изпълнителни предизвикателства. Това беше. Надявам се да ви харесва видеото. Ако така, дайте на палче нагоре, се абонирайте за канала. Чао!